Анархията работи от Питър Гелдерлус. Част 3. Икономика. Кой ще изхвърля боклука? Ако всеки е свободен да работи това, което желае, кой ще изхвърля боклука и кой ще се занимава с останалите неприятни и непрестижни дейности? За щастие, в рамките на една локална антикапиталистическа икономика, ние не бихме могли да екстернализираме, т.е. да скрием цената на стила си на живот, като платим на някой да почисти след нас. Ще трябва да плащаме сами цената за собствените си действия и не би било възможно да прехвърлим отговорността на друг. Например, не бихме могли да платим на Китай да изхвърли токсичните ни отпадъци. Ако се пренебрегнат жизнено важни дейности, като изхвърлянето на боклука, общността бързо ще е принудена да забележи този факт и ще трябва да реши как да се справи с проблема. Едно възможно решение би било дейността по изхвърлянето на боклука да се възнаграждава с дребни предимства. Не такива, които водят след себе си власт или авторитет, а например хората, извършващи тази дейност, да получават право да са най-отпред на опашката, когато се появи някоя екзотична стока, да получават масаж или торта, или просто признанието и благодарността за това, че извършват една ключова за съществуването на общността дейност. В крайна сметка, в едно солидарно общество да имаш добра репутация и да бъдеш уважаван и ценен от хората е по-ценно от всякакви материални стимули. Друг вариант е общността да реши, че всеки нейн член следва да участва в извършването на подобни неприятни дейности на ротационен принцип. Така събирането и изхвърлянето на боклука не е нужно да се превръща в работно ежедневие и кариерен път за определени индивиди. Необходими дейности, които никой не желая да изпълнява, могат просто да бъдат поделени между всички. По този начин, вместо неколцина да са принудени от обстоятелствата да ровят из боклуци през целия си живот, всеки, който има физическата възможност, ще трябва да прави това за по няколко часа на месец. Кристияния е квартал в Копенхаген, който е зает от склот от 1971 година насам. В Кристияния живеят около 850 човека, които се ползват с автономия в рамките на 85 акра. Те сами си изхвърлят боклука в продължение на повече от 30 години. Фактът, че над 1 милион туристи посещават Кристияния годишно, само показва, че една общност може да изхвърли далеч повече боклук, отколкото създава, без това сериозно да пречи на съществуването й. Улиците, сградите, ресторантите, публичните туалетни и баните са общо взето прилично почистени, особено за хипарските стандарти. Водата, която тече в Кристияния, не е от най-чистите, но имайки предвид, че Кристияния е силно заселена и свободна от автомобили зона, може да се предположи, че основните замърсители идват от околните квартали, които делят общ водопровод с нея. Жителите на Кристияния са построили къщите си, използвайки иновативни екологични методи. Освен това, те използват соларни панели, вятърни генератори на електричество, естествено наторяване на почвата, оттичане на каналните води през тръстикови насаждения, което означава, че водата, която се оттича от Кристияния, е толкова чиста, колкото тази от останалите части на Кристияния. Тези и други екологични иновации водят до това, че Кристияния е номинирана за Скандинавската награда за екологичен живот. Различни хора имат различни представи за това как се поддържа чистотата в Кристияния. Новопристигналите обикновено описват ситуация, при която хората почистват собствените си отпадъци и понякога събират допълнително боклуци, когато са в подходящо настроение. Живущите от по-дълго, които са в по-голяма степен ангажирани с вземането на решения в общността, обикновено споделят, че съществува комитет по чистотата, който отговаря пред общото събрание и който е пряко отговорен за почистването на Кристияния, макар и всеки да носи отговорност за почистването на своите отпадъци. Това очертава една двойнствена система, при която се наблюдава както лична, така и колективна отговорност.